Добър ден. От днешния брифинг е тук пак отново с доктор Чачева, главен инспектор Шотлеков и негово високо благовейство отец Атанас Манолов, за да дадем поредната информация, която трябва да стигне до жителите на община Панагюрище относно случаите, които са и как се развива случая с положителната проба на COVID-19, взетите проби. Ще поговорим и за взетите мерки от страна на районното управление на полицията относно осигуряване обществения ред и сигурност на жителите по време на предстоящите светли великденски празници. Отец Манолов ще даде повече информация за това каква организация е създадена във връзка с решенията, които са взети от Светия Синод и спуснати указания към отделните митрополии. Така че, за да не губим време, предлагам най-напред доктор Чачева да даде информация за това как се развива случая до сега и какво е направено до момента. Добър ден на всички! През изминалата седмица, 4-те работни дни от 11 до 16 април, през така обособения изнесен кабинет към спешно приемно отделение на МБАЛ Уни Хоспитал са потърсили 56 броя пациенти с оплаквания и съответно им е направен триаж. Изпратени са 45 броя изследвания за PCR диагностика в референтна лаборатория в София и са направени 70 броя бързи тестове, от които част са на медицински персонал. До днес пациента, който е настанен при нас, доказан с коронавирус, е в стабилно състояние, със значително подобрение. Днес имаме буквално от няколко часа резултат за първи отрицателен резултат при пациента, който е с доказан коронавирус, взет на седми ден от лечението. Това е, може би, много най-добрата новина. Най-добрата новина. Очакваме след 48 часа втори негативен резултат, както и подобрение в клиничното и в рентгеновата диагностика, т.е. овладяване на пневмонията, за да може да бъде дехоспитализиран въпросният пациент. С резултата на въпросния пациент бяха пуснати още 18 изследвания. За радост всичките са отрицателни. Трима бяха съмнителни и изолирани в съответната зона на вътрешно отделение. Слава Богу, те са отрицателни, но с пневмония, която се лекува, също са в стабилно състояние. Останалите проби са на медицински персонал, които са обслужвали съответните болни. За момента техните проби са отрицателни. На 14-ти ден отново ще бъдат проконтролирани. Трябва да кажа, че в Уни Хоспитал е създадена много строга организация. Спазват се стриктно противоепидемичните мерки, които са спуснати от РЕЗИ, от Националния оперативен щаб, от Министерство на здравеопазването. И ние сме подсигурили безопасността както на нашите пациенти, така и на работещият персонал. Благодаря. Благодаря ви и аз. Главен инспектор Шотлеков. Благодаря. По отношение на предстоящите християнски празници, Районно управление Панагюрище е предприело допълнителни мерки с оглед осигуряване на безопасността на движение, сигурността на гражданите и най-вече спазване на противоепидемичните мерки. Планът, който сме
т.е. организацията, която сме създали, се подчинява на комуникацията ни с архиерейския наместник на Българска духовна околия, с който тук от няколко дни сме уточнили всички богослужения, литургии, храмове, съответно периода, през който те ще функционират. За всеки православен храм е предвиден полицейски служител, както и районите около тях. Освен това, сме осигурили допълнителни сили за 4-те почивни дни. 44 служителя ще бъдат допълнително ангажирани с различни мероприятия, свързани с осигуряване на обществения ред и спазване на противоепидемичните мерки. Тук следва да отбележа, че контролът, който осъществяваме по отношение на карантираните, ще продължи и през тези дни. Той е системен и ежедневен. Към настоящ момент, говоря за ден днешен, имаме 72 с действаща карантина, които подлежат на проверки и през идните дни. По отношение на контрола и разпоредените мерки за носенето на маска, говоря за заповед РД 01-195 на министъра на здравеопазването. По отношение на този контрол сме установили 20 случая, при които се съставени актове по Закона за здравето, член 209А. Така или иначе това ще продължи и през почивните дни. Друго допълнително в тази посока бих искал да апелирам най-вече всички граждани да спазват мерките, които са известни на всички. И то, като започнем от отстояние един от друг, използване на предпазни защитни средства и дезинфекция на ръце, на автомобили, въобще всичките комплексни мерки, които са приети и изхвърлени. Това е от мен. Благодаря ви, господин Шотликов. Това, което искам да допълня, е, че в връзка с проведените разговори, както чухте, нали, между Районното управление на полицията и ЦПТ, по-късно отец Манол ще даде информация за програмата и начина, по който ще бъдат провеждани самите служби на територията на община Панагюрище. На база на тази информация, която получихме и стиковахме, в вчерашния следобед съм издал заповед, с която допълвам издадената от мен заповед от 31 март. Изменението е точно в точка 4 и точка 5, като там относно придвижването на лица в часовете между 21 и 6 часа и 20 часа до 6 за непълнолетни, се добавят и дните 17, 18 и 19. Знаете, това са празниците, в които в вечерните часове ще бъдат обслужени литургиите. Надявам се, че ще бъде правилно разбран и отново призовам хората да спазват правилата, въведени и с заповедите на министъра, и с указанията, които ние сме издали, и сега вече с указанията за относно организацията, преминаването и събирането на хората по време на службите. Ще дам думата на отец Манол. Ще бъде малко по-обстоятелствен, за да мога да се опитам да бъда полезен на всички хора, които са жители на града и на общината. И не само защото Панагюрище духовно околие излиза от пределите на общината на Панагюрище. Първо, църквата има своите правила от 2000 години. Хубаво е да се знае, че църквата е институция, която все още съхранява реда и дисциплината и единоначалието. Като хора изпълнители на този ред, ние приемаме всички законови съображения, мерки, както от страна на правителството, така от страна на местната власт. Тук е моментът да благодаря на
господин Пойнте за допълнението към заповедта му пред няколко дни. Да благодаря изключително много на господин Шотеков, с който не за пръв път, а за пореден път работим в едни перфектни взаимоотношения. По-скоро да бъдем в услуга на обществото, отколкото да свършим нещо полезно за самите нас. Църквата е предприела мерки, естествено според бюджета, с който разполагаме, за съжаление, но мисля, че са достатъчно. Първо, Светия Синод на Българската православна църква е издава окръжни, които и в момента получаваме нови нареждания за съобразяване и изпълнение. Сега се завръщат от една обиколка на духовното околие, в което съм направил лично контрол и докладвам ежедневно за ситуацията на Пловдивския митрополит. Абсолютно сме безкомпромисни с служителите на храмовете, когато не се изпълняват разпоредбите на Светия Синод и на държавата в лицето на правителството и на щаба. Всички църкви ще имат, да говоря по същество, всички църкви ще имат отворени повече от един вход. Тоест, човек потока, ако има такъв, ще влизат от централните врати на храмовете и ще излизат от друго място, за да няма пряк, така, за да може да спазва дистанция. Разграфени са още от преди цветници, от Лазаров ден, отстояния повече от необходимото от изискването, за да може да се спазват правилата. Служителите на храмовете спазват така наречената дезинфекция на всеки половин час. Църквите, има или няма наличието на богомолци, се дезинфекцират с средства съвсем сериозни, не е подръчни материали. Тук е момента да благодаря на една от големите фирми в града, която ни снабди, както с изключително качествени лични предпазни средства за служителите и свещениците, така и с дезинфектанти. Църквата като цяло, като институция, се отнася много сериозно по този въпрос. Дори най-малкото сърце и най-малкият параклис се дезинфекцират на всеки половин час. Хората, които работят като персонал към църквата или като служители на храмовете, са обезпечени с предпазни средства, с дезинфектанти за лично ползване също така, защото те имат пряк контакт с богомолците. В големите две църкви, в Панагюрище, храм Свети Георги и храм Света Богородица, не се продават свещите от ръка, а всеки един богомолец, който влезе в храма, поставя на определено за целта място своята лепта и се взема самостоятелно свещ, което е мене така ме очуди и приятно ме изненада, че хората са съвестни, грижовни и не злоупотребяват, а напротив, проявяват щедрост, за което Бог да им въздаде стократно. По този начин ние ще избегнем опашки, макар че моите впечатления от Цветница, празник, в който се събираха около 5000 души в нашите църкви, ние сме провели не повече от 60-70 човека в един много разширен период от време, сутринта от 8 часа, вечерта до 6 часа. Това показва, че хората са съвестни и изпълняват като добри граждани разпоредбите, които са разпоредби не да ни пречат, а да ни улеснат живота и да ни помогнат да преминем през това изпитание, както всички хора искат по цял свят, в добро здраве. На утрешния ден, Разпети петък, е един от сериозните дни, в които се събира човек поток в храмовете на Българската православна църква и не само на Българската православна църква, в целия православен свят, така и при нас. Ние сме си погрижили спрямо окръжните от Светия Синод и от митрополита. Добавили сме и нещо от себе си като превантивна мярка. Всички пащеници, пред които ще се покланят християните, са изработили сме саркофаг под стъкло и всяка една от тях ще бъде изолирана за пряк контакт, а стъклото ще може да бъде по-лесно за дезинфекция, защото пластинците са древни в повечето от храмовете, са с над 100 годишна история и ние не можем директно върху тях да полагаме какъвто и да е дезинфектант.
Също така сме се погрижили във всеки един от храмовете да стои човек, било то свещеник или служител, който да приканва богомолния народ да не се докосва до плащеницата, да няма физически допир до това свято за нас православни християни нещо, а с един благоговеен поклон, това е нареждането на българския митрополит, да окажем почитта към Господ Исус Христос. Подготвени сме, сега в крайна сметка Бог е този, който най-вече да ни въздава здраве и да имам успех. Аз смятам, че в града ни няма да има текучество на хора много в храмовете, но ние сме дължи да сме подготвени. Освен всичко друго, ние имаме за така една група от 4-5 човека, които са ни като резервен вариант. Ако трябва в някои от храмовете има нужда, хора сме, персонала е малко, аз както ви казах всичко според бюджета, да можем взаимно да бъдем заменяеми и да се подпомагаме с цел дезинфекция, с цел ред, макар че хората влизат много смирено, никой не създава главоболие, както мисля, че впечатлението на господин Шотликов, който пряко участва, например, в църквата, в процеса на създаване на ред и дисциплина. Това е, мене ми се щеше да бъде един прекрасен празник, на вас ви се ще също да е така, но Бог така е изпратил това изпитание за всички, най-вече за лекарите, които наистина нямат много възможност, освен това да се борят за човешките животи. Тайничко се надявам, че Бог обича палегрините и до сега смятам, че много от нещата ни се получават. Ако сме дисциплинирани, ако сме така добри християни, ще трябва да оставим веселието за по-благоприятни времена, за до година. Ще трябва да оставим посещението на храмовете за до година, събирането на празнични трапези и смирено в сърцата си да чакаме Христовото възкресение. Относно богослуженията, пропуснах да кажа нещо много важно. Свещниците със свещите си изкарани пред храмове точно от преди 10 дни, от преди 20 дни още. Там има място, в което човек да си запали свеща, ако се притеснява или пък ако има много хора. Богослужението, възкресното, ще бъде в по-кратка форма, изнесено отвън на площадите, както и традицията на Православната църква, преди сме се събирали години наред на площада, с така сериозно отношение по въпроса да не сме близо един до друг. Хубавото, което искам да кажа, че ние пазим благодатния огън от Иерусалим в нашия град от 15 години и сега го имаме. Казвам го не за да си правим реклама, казвам го, защото всеки един човек може спокойно през цялата година да посети храмовете и във двата храма се пази огъня, не се гаси от 15 години. Това го пазихме като тайна, в смисъл не е нужно да го казвам на хората, но сега е за да не се струпват само на Възкресение, а във всеки един от дните на годината могат да бъдат, да се запалят свещ и да занесат от благодатния огън в домовете си. Това е. Най-важно казвам, като часове пропуснах, нали, е важно това. Значи, по нареждане на Светия Синод, на Българската православна църква, на Полска митрополия, голяма част от богослуженията са с лек променен график. Ето, например, на днешния ден, Велики четвъртък сутринта, не сме служили маслосвет, както е местната традиция, служихме госнощи с цел да има по-малко хора, да няма струпване. На разпети петък сутринта ще отворят църквата. Църквите ще отворят в 8. Ще се извършат по-кратки богослужения. Вечерта ще се отслужи оправото на Господ Иисус Христос, но няма да бъде в късния час, както е традицията да започнем 10:30-11, ще започнем в 20 часа, мисля. И за да може хората да се предадат по-рано, които ще дадат на богослужение, се предадат по-рано. Възкресната служба за Възкресение Христово на площадите ще започне в 11:30 и в 12:15 ще бъде приключила. Относно
даването на светло причастие, това е нещо много важно, нещо, което изключително много конфронтира страшно много хора в България. Не ми се сърдете, журналистите трябва да разберете какво е причастие, на кой го даваме. Не вие, вие знаете, защото ви познаваме. Ние даваме светло причастие само на верните християни, които са постили 40 дни и са се изповядали надлежно пред свещеник и свещеникът преценил, че те могат да пристъпат към светло причастие. Аз смятам, че по никакъв начин нито аз, нито някой от моите събратия ще допуснем човек в нездраво видно състояние, а по една и друга причина хората се оттеглиха, ние сме дали причастие вчера само на един християнин, който е наш служител. Надявам се да ме разберете правилно. Вътрешно се бунтувам против това нещо, защото аз 10 години съм се подготвил и 20 години работя да моля и да приканвам хората да влизат в храмовете. Няма го в моя речник едно такова нещо да кажа на православните християни, не се причащавай. Но мога да кажа спокойно на православните християни, ще дойдат добри времена, в които ще вземем всички причастия и Бог няма да ни се разсърди. Изключително сме строги в това отношение и в никакъв случай не правим нито компромис, нито със службата си компромис, нито със здравето на хората компромис. Така, ако имате ли въпроси, може да се правите. Да. И към останалите присъстващи тук. Господин Шотлеков, как се следи за спазването на карантината от хората поставени под карантина? Доктор Чачова, ако не ме лъжа паметта, вчера 16 проби са изпратени от 18. Какви са пациентите, свързани ли са по някакъв начин с човека, който е с доказаната проба на коронавирус? 13 от тях са служители, медицински персонал, който е обслужвал пациента, както и съмнителните. Другите проби са на съмнителни, настанени от един или от два дни в съответната зона, съмнителни за COVID пациенти. С пневмония са тези случаи. Контактните на въпросното лице са обсек на РЗИ, така че аз върху тях не мога да коментирам. Благодаря. И господин Белишки, ако ми позволите, малко е рано, но сме в навечерието на
144-та годишнина от Априлското въстание, едни дни в Панагюрище, тържествени. Ситуацията е доста по-различна тази година. Ще бъде ли и по какъв начин отбелязана годишнината от Априлската епопея? Това, което мисля, че на предишната ми среща споделих, издал съм заповед, с която преустановявам действието, работата всъщност, отбелязване, официалното честване на годишнината от избухването на Априлското въстание, но това не означава, че няма да отбележим този празник. Да, естествено, че няма да бъде с тържествен митинг, заря, няма да бъде с поклонението, което всяко ден правим в местността Оборище. Но както сте забелязали, от вчера започва знаменото красва в града, почистват се и паметниците, днес се почиства пътеката към Оборище, местността Оборище. Ще бъдат поднесени цветя и венци пред всяка една паметна плоча и паметник. И по-скромничко и разчитам най-вече на това, което и отец Мамов казва, че хората ще проявят разбиране, има време за празници и ще го направим по-добре, но нека да го направим всички заедно, а не да съжаляваме за тези, които няма да бъдат сред нас. Благодаря. Ако искате и нещо друго извън темата COVID и Великден, ако ви интересува. Ако не, да си пожелаем светли празници и да бъдем здрави и заедно.